Продължавам чата Агнокрези и почваме на шоу на Майнкрафт. Тая част не я бях снимал, защото не се бях сетил. Пък и мислех, че снимам, то самата програма се е бъгнала и не снимам. Така, нека ние да продължим да бъдем къща. Имаме си кабелстон, имаме си доста дърво. Нека да тук крафтинг тейбъл да сложим. Ще няма да правим чест, ще направим такова. Ето. Върху това и какво? Тук ще изгорим нещо. И тук кабелстон и става стоун. Те повече ще го използват някой. Аз използвам стоуна. Thank you. Пуснал съм си Big Brother да не ви пречи. Искам да... Не, просто искам да ми свети. И затова... Иначе изобщо стон не ми трябва в този момент. Ще чакаме да стане нощ, вечер, нали, сутрин, да почваме да се заемаме с нашата къща. Може и да бъде от кабелстона. Дървото се намира по-лесно, така че... Окей, бе, без торчове, бе. Аз не просто не молят, пара. Извинете. Не може ли просто дърво и тук да изгоре още едно? Все пак. Аз няма да го използвам. Давай по-натам. Нали това пак малко съм стигнал проект, ще ми от 6-7 епизода. Да не забравим. Къде... къде ни бяха айтемите? Пръчки ще си направим и ще правим столни инструменти. Един меч, една кирка, т.е. една брадва, кирка и лопатка. Ари, това дето да. И още един меч. И тук диванчета. Честове да си имаме. Два. Един голям. Пръчки. Пръчки само ще си слагаме, бе. Да, ма все пак аз няма живея постоянно тук, така че един стак пръчки, ари един меч да мине от мен. Имаме 63 пръчки, почти 2 стака пръчки, които са ненужни. Я дай да си го... Не. Какъв як скин си имам. Просто го сме, защото сега не ми се занимава. Вечер ли още? Ще става ли сутрин скоро? Не, даже вече са пукнали. Дай да продължаваме да чупим. Може пък да намерим... Това дърт ли? Да. Може да намерим нещо. Ми е чудно как се казва. Диорите. Не знам за какво се използва. Това е стоун. Също не знам за какво се използва. Това ми предполагам, че е вид камък. Само че малко по-различните. Все още, нали, не сме си усъвършенствали това до край. Нали, нещо като колипка. Майче, тук ще живеем за постоянно. В дупка. Да, вместо да губим време да правим къща, ще живеем в колипка. Това му е. Си ги разширя до край. Ще си имаме
По-дъшани от Stone. Да. От Redstone. Да, аз под Redstone от Cobblestone. И знаете, че се обърках. А пък и не ми се гледало. Абе да, има и някои геймери и някои ютубъри, дето също живеят вкъщи, нали, в някои епизоди на Майнкрафт. Ето тук си ми е идеално, да. Ето. Голямо ми е. Сега ще го разширим. Да бе, тук е, мисля, че е годно за живеене. Няма да те притесняват спайдери и такива глупости. Да, ще се притесняват, нали? И нека да използваме вече столни инструментите. И ето тук вместо на дърта ще сложим. Чакай, да го дигнем едно купче нагоре. Може и две. Еми, като не може, окей. Така не е добре. Ще го осветим после с торчове. И ще живеем в дупка. Какво му е? Окей, си е всичко. Да. И всичко си е окей. Значи, честовете ще си ги сложим. Да, тия честове. И дай да слагаме айтемите, където имаме. Тук много пръчки съм си взел, защото не знам защо, честно да ви кажа. Мислех си, че ще продължаваме. Да слагаме малки. Да, сега ще украсиме. Ето тук, например, ще сложим малко столове. Ето, е така. Дълго. Да, диван. Ето. Кое предполага, че ще живеем в дупка? Представете си какво е красивно. Красивно предполагайте. Красивно го казал на шега. Предполагам, че го разбирате. Чакай, на страните ще видим какво става. Абе, имаме си доста Cobblestone. 3. И аз сложих в чест още много. Аз направих ли... Да, е това. Как се казва? Stone Cutter. Нещо Cutter. Точно не знам как му викат. Няма точно тук да стоиш. Но то пък стана ден. Супер. Абе да бе, сега ще сложим торчове и ще снимаме максимум 15 минути. YouTube не ми дава повече. Епизод 1 и епизоди 2 и 3 ще свършат тук, в тази красива къща. Хралупа един вид. Слагай тук Cobblestone. Ей така. Ето тук. Няма смисъл. Наистина. Нека да продължаваме. Ето ден е вече. Можем да си излезем спокойно. Тук и за всеки случай да си сложа тук айтемите. Отиваме на лов за овци. Да си направим едно легалце. И ще използваме дървения меч, защото те и без това умират бързо. Хайде, можем да излизаме спокойно. Да ви кажа честно,
Окей, ето една овца. Доказано е, че като има една овца, убиеш я и и при нея имат още много овци. Тя се знае, че ще убие, виж как бяга. Не. Дай си ме експит. Най-важно. Има ли още овце? Ти прасе, няма да те убивам, защото си сладко. Имаме си едно. Опа, май загубихме къщата. Не сме. Те да идем над нея да видим какво има. Чуваме изпълнението от X Factor от Big Brother. Това Big Brother не знам защо го гледам в момента, но ми е доста интересно. Ето. Намерих ли тази буклук? Много да спринтири, бе. Убий го този буклук, бе. А ти какво смееш, ще ми избегаш? Аре, само още на овца и спирам да ви убивам. Опа, гладен съм. Сега си представете папа да нахуй да каже: гладен си! Говоря за Майнкрафт, че съм гладен. И сега май се загубихме, наистина. Мисля, че някъде изстоя хълм. Месиш Джуки. Никита. Окей. Загубихме се. Буквално. Кой ни проклеба, човек? Имах си столни инструменти. Хайде, бе. Тук ли си? Къде си, моя любима хралупа? Искам те, искам си хралупата. Офара направо да ги взимам на овса. И да търся нашата къщичка. Не знам. Не става вечер, просто легло трябва винаги да си имам. Хайде, вече сме подсигурено легло. И нека да търсим нашата къща. Би трябвало да я намерим. Ето я. Спокоен съм вече. Падай във водата. Да, тук ще си направим стъпала. Той сте сняна стъпала, бе. Вратите ми умрях. What? Хайде. Да вземе... Нямаме... Окей. Наближавам 15-та минута и... Това е от мен, дами и господа. Довиждане! Аз те хапна малко. Наистина. Окей, чао! До епизод 2.